ако не си роден за предприемач, никога няма да станеш предприемач, каквото и да правиш. Да, може да загубиш много пари, предприемайки отделни действия или инвестиции, но никога няма да бъдеш предприемач. И обратното. Може да ставаш предприемач, но ако не научиш нещо или ако не почнеш да усъвършенстваш и да прецизираш това твое дадено от природата качество, никога пак няма да станеш добър предприемач. Простички неща. Тъй като самата магистратура се казва предприемачество и финанси. Тази програма няколко основни акценти има. Първо е да се разбере какво е това предприемачество. Основните моменти, акценти, характеристики на предприемачеството, основни икономически понятия или основни икономически категории или действия, които се правят по време на инвестирането на пари. Но втората също много силната част и за първи път в България се прави в този аспект, се изучава предприемачеството. Това е втората част, финансите. Тъй като и за мен лично аз много трудно мога да направя разлика между предприемач и добър финансист. Защо? Защото предприемач е точно човека, който инвестира, който рискува, който преразпределя средства, който иска да реализира печалба, който преразпределя тази печалба и отново реинвестира. И ако един такъв предприемач, колкото е природата да му е дала, не познава основните закони, не знае как да си поиска кредит, не знае как да обслужва кредита, не знае точно как и по какъв начин да направи инвестицията, не може да си направи един бизнес план, той може да има голяма усет като предприемач и много бързо ще фалира. Предприемачеството, освен всичко останало, е свързано и с духа на хората. А добрият дух, инициативният дух е свързан преди всичко с младите хора. Тоест, много сериозен интерес към тази магистратура имат млади хора. Млади хора, които действително усещат в себе си този дух на предприемачи и искат да го реализират по някакъв начин. И хора, които имат собствен бизнес и искат да надградят или искат да успеят, или искат този собствен бизнес от хаотично състояние да го вкарат в едни нормални, правилни, за да успеят много по-бързо. И други хора, които нямат бизнес, но са готови да рискуват. И преди да рискуват, искат да разберат какви са правилата на този риск.